сте голи? Всичко каже, нашите деца се правят просвали. И ето, че на небето две облачета се подгониха, за да си кажат нещо. И всички, както чакали капчиците да потекат надолу към земята, и изведнъж станало малко страшно. Конче за тръгна през гората стара баба мравка към пазара, но не щеш ли изведнъж плисна много силен дъжд